Давайте попробуем. Добре, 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 аплодисменти за Ростислав! Ева, лате, приятно допиване на бирата! Леле, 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 леле! Земя се провлечеш, момче, имаш подарък. Имаш нужда. Добре, имаме още една тенция за раздаване, последен. Има ли желание да се качи и съвместим при сватката на Филип? Може да се снимате там с момичета. Армен, е там виждам желащ. Айде, айде. Добре, как се казваш ти? Здрасти, мен. Как? Йордан, Арен Данчо. Момичета, внимайте се това, че даже не знам как го закрепиха, чест. Малки, след малко, след малко, след малко. Добре, за Йордан специално. А сега е време да отидем при патката на бричката. Там може да се снимате с момичета. Момичета, виждате къде е. След малко очаквайте.